Здравейте! Казвам се Васил Цаков и искам да ви представя уебинар на тема Запознаване с световния стандарт за управление на проекти PMBOK и връзката му с строителния бранш в България. Първо искам да кажа няколко думи за себе си. От 1997 година съм дипломиран по ПГС, промишлено и гражданско строителство, и от тогава работя по специалността. От 7 години работя във фирма за управление на проекти, а миналата година се сертифицирах с международния сертификат за управление на проекти PMP – Project Management Professional. Продължаваме с кратка история на института, който издава този сертификат. Институтът се намира в САЩ, в щата Пенсилвания, основан през 1969 година. Както работещите в института, така и хиляди доброволци от цял свят се събират и систематизират знанията по управление на проекти и издават труда PMBOK – Project Management Body of Knowledge през първо издание през 1996 година. Всяка година, или по-точно преди всяко издание, се събират хиляди допълнения и изменения от доброволци от цял свят, предимно ръководители на проекти, и така се ражда следващото издание, подобрено, допълнено. През 2000 година издават второ издание, 2004 трето, виждате и четвърто и пето. Пето издание излезна буквално края на миналата година, началото на тази. Съвсем прясно. В момента има над 300 000 члена този институт PMI. Над 500 000 сертифицирани PMP. Каква е ситуацията в България? В България, по мои проучвания, има сертифицирани PMP някъде към 200 човека, а общо към 250 човека са получили сертификат от института, освен по PMP и други сертификати, които ще ги покажа след малко. В строителството колко сертифицирани PMP има, честно казано, такава бройка точно не открих, но според мен не са повече от 5 човека. Какво е Project Management Body of Knowledge, PMBOK? Или на български, както има четвърто издание преведено, са го озаглавили Система от знания за управление на проекти. Ето тук мога да ви го покажа на български език, четвърто издание, което се издаде с помощта на българския клон на института. Това е световен стандарт, който структурира знанията по управление на проекти в световен мащаб и определя добрите практики. Това не е методология, която да се следва стъпка по стъпка. Както казах, и има на български издадено четвърто издание. Какво има в този PMBOK, в този стандарт? В този стандарт са систематизирани, както казах, и структурирани различните знания, които се има по управление на проекти в световен мащаб. Те са структурирани по два начина. Първият начин е в области на знания. Както виждате, в PMBOK има 9 области на знания: управление на интеграция, управление на обхват, време, разходи, качество, човешки ресурси, комуникации, риск и доставки. В последното пето издание на PMBOK се включва още една област на знание, и това е управление на заинтересованите страни. Явно са решили, че е нужно тази област на знание да се изведе от страни, тъй като беше преди главно засегната в областта на знание управление на комуникациите, но сега в пето издание извеждат отделно. Освен тази структура, която виждат 9 области на знание, има още една структура. Групират се
процесите в 5 групи. За иницииране на проекта, за планиране, за изпълнение, за наблюдение и контрол и за приключване. Може сами да прецените, че тези групи процеси се препокриват. Инициирането, разбира се, е главно в началото на проекта, приключването е главно в края, но при всички случаи тези групи се препокриват. Тук ще ви дам един пример, съвсем така произволно съм го взел от PMBOK, от стандарта. В четвърто издание на PMBOK има 42 процеса. Преценено е, че за да се изпълни един проект от началото до края е нужно да се мине задължително през 42 процеса. Взел съм съвсем произволно два процеса: определяне на бюджета и контролиране на разходите. Тук може да видите, че определяне на бюджета едновременно се намира в групата процеси за планиране и в същото време е в област на знание управление на разходите в проекта. Взел съм още един процес в тази област на знание — контролиране на разходите. Тя от името подсказва, че се намира в групата процеси за наблюдение и контрол. Искам да кажа тук, че PMBOK определя много точно всички входове, изходи, средства и методи за изпълнение на всеки процес. Какво значи това? Входове, изходи. Входовете са нужните документи, да кажем, или нужните предпоставки за изпълнение на процеса. Тоест, какво ни е нужно, за да изпълним този процес? Да кажем, определяне на бюджета. Какво ни е нужно, за да изпълним процеса определяне на бюджета? Стандарт определя много точно какво ни е нужно и това се нарича входове. След изпълнение на процеса, какво излиза като резултат от този процес? Това са изходите, също определени много точно в стандарта. Как да изпълним процеса? Съвсем точно са определени средствата и методите, с които да се изпълни този процес. Тук съм избрал сертификатите от PMI, които се издават в момента. Project Management Professional съм го сложил най-отгоре. Certified Associate in Project Management е на второ ниво. То е, така да се каже, на по-ниско стъпало от PMP за хора, които са по-млади, с по-малко опит и които искат все пак да тръгнат по стъпките за образование, за управление на проекти, обаче имат недостатъчно опит за изкарване на сертификата за PMP. Много често отиват и се подлагат за изпит за сертификат, този втория сертификат за Certified Associate in Project Management. Останалите ги виждате надолу за програми, за Agile, за риск, за графици, различни сертификати се издават. Предимства на PMP сертификата: дава една структурираност на знанията при всички положения, тъй като за да се изкара изпита за PMP е нужно опит. Опит като ръководител на проект или поне сте изпълнявали дейности по управление на проекти. Така че все пак, за да се явите на този изпит, вие сте практикували управление на проекти и имате знания. Все пак този сертификат ще ви даде, и обучението по него ще ви даде една структурираност на знанията, която отразява добрите практики по света. И ще ви даде една увереност в работата, че нещата се правят правилно и отговарят на световните стандарти. Сертификата е разпознаваем в цял свят много добре, заедно с, бих казал, с PRINCE2. В световен мащаб PMP според мен е по-добре разпознаваем от PRINCE2. PRINCE2 е по-добре разпознаваем в Англия.
Подобрява уменията за ръководене на проекти, безусловно. Предимство при кандидатстване за работа. В България това е леко спорно, тъй като не винаги и този, който набира персонал, знае за какво става дума, за да го изисква, но все пак според мен винаги това е едно предимство. Да се изтъкне, че човек е положил усилия и се е сертифицирал. По-висока заплата с 20%. Това съм го взел от сайтове в интернет, в които се цитира предимствата на PMP. Разбира се, за България е леко смешно, може би това се отнася за други страни, за Америка, но за България, според мен, не знам дали е валидно. Какви са изискванията, минималните изисквания за сертифициране с сертификата Project Management Professional? Минимума. Ако сте завършили 5 годишно обучение в България, да кажем в VIAS PGS, са ви нужни 3 години опит или 4500 часа опит при изпълнение на дейности при ръководене на проекти. Освен това, ви е нужно 35 часа обучение по управление на проекти. 35 часа контактни часа, които се изкарват от организация, обучаваща организация, която е авторизирана от института PMI и има право да издава такъв сертификат за преминато обучение по управление на проекти. 35 контактни часа са нужни, за да ви допуснат въобще за изпита за PMP. Има и друг вариант. Съответно, ако сте със средно образование, там вече се изисква повече опит. 7005 часа. Изискванията минималните за камп са сравнително доста по-малки. Диплома за средно образование минимум, 1500 часа опит при ръководенето на проекти или 23 часа обучение по управление на проекти. Тоест и без опит, при плащане на обучаваща организация и преминаване на 35 часа обучение също може да ви допуснат за изпита за камп. И сега искам минутка за реклама. Да ви, ако все пак искате да кандидатствате и да се пробвате да изкарате изпита, е добре да се обучите и да изкарате нещо някъде тези 35 контактни часа. В моя блог vasilcakov.net в страница PMP обучение предлагам един доста евтин вариант за обучение за сертификата. Може да видите, че за по-малко от 200 лева ще може да преминете обучението, което се състои от видеоуроци. Видеоуроците са 42 часа видеоуроци и най-важното, ще получите тези 35 контактни часа обучение, които са ви нужни за допускане до изпита. Ето, може да видите, да кажем, ако си закупите този продукт, PM Prepcast, какво представлява? Представлява следното. Сваляте си на компютъра всички видеоуроци и почвате да учите. Да кажем, да стартираме някой урок. Ето. Create Work Breakdown Structure. Много добре с много добро произношение на английски език са уроците и много добре обяснени за всеки, който иска да премине обучението. Така, продължаваме с вебинара. Какво е положението в България? В България
институт PMI има местен клон PMI Bulgaria Chapter, които наскоро празнуваха 100-ния си член. Може би в момента са вече над 100. С тяхна подкрепа се издаде на български език стандарта PMBOK. За строителните специалисти, които слушат вебинара, ще кажа, че предстои издаването на допълнението към стандарта за строителство на български език. Към стандарта има множество допълнения и има и такова, което е издадено преди няколко години специално за строителния бранш. В момента се превежда на български език. PMI Bulgaria Chapter организира най-различни събития, месечни срещи с презентации на тема управление на проекти и едно голямо годишно събитие, PM Day, също се организира от чаптера. На предния PM Day 2012 година виждате броя на присъстващите по браншове. Най-много, както виждате от графиката, са от IT сектора, най-малко са от строителството. Какво има в строителното допълнение? В строителното допълнение има още 4 области на знание. Управление на безопасността, управление на влиянието върху околната среда, управление на финансите и управление на исковете. Ще разгледаме малко по-подробно по-натам и тези области на знания. Взел съм няколко области на знания от стандарта, които да ги разгледам и съм се опитал да ги съпоставя с какво пише реално в стандарта PMBOK и каква е ситуацията в строителния бранш. Управление на интеграцията на проекта. Какво е интеграция на проекта? Какво се има предвид според PMBOK? Това е дефиниране, координиране, взаимодействие, обединяване, препокриване на различните процеси от различните области на знание. Общи процеси по отношение на останалите области на знание. Това е общо координацията между всички останали процеси. Взаимодействието между всички останали процеси. Това е основната работа на ръководителя на проекта. Да координира, да взаимодейства и да определя всички процеси, които се случват на проекта, на обекта, да кажем в строителството. Бих казал, че тази област на знание се изпълнява на 100%, тъй като няма как без координиране, взаимодействие и така нататък да се случи един проект, един обект. Така че бих казал, че тази област на знание се изпълнява и това са един от най-важните процеси, включени в тази област на знание. Управление на обхвата. Според PMBOK, за да управляваме обхвата, се състои следното: събиране на изисквания, дефиниране на обхвата, разделяне на обхвата на пакети, контролиране и одобрение на обхвата. В строителството как стоят нещата? Имаме проектиране в началото. Разбира се, и за проектирането би трябвало да се съберат изискванията, освен от страна на инвеститора изисквания и изисквания наложени от законите. След като проектът е готов и одобрен, и на база на него се изработват количествени сметки. Това до някъде се препокрива с разделяне на обхвата на пакети, въпреки че според мен количествените сметки са много по-детайлни. Те по-скоро обхващат дейностите, отколкото общите пакети.
Под пакети може да разбираме по-скоро малко на по-високо ниво количествените сметки, да кажем подобекти или части на подобекти. При всички положения имаме контролиране одобрение на обхвата в строителството. Това се изпълнява, контролира се дали всичко се изпълнява съгласно проекта и съгласно изискванията. Управление на качеството. Според PMBOK имаме планиране на качеството, осигуряване и контролиране на качеството. Какво значи осигуряване на качество? Да кажем, планиране е ясно до някаква степен. Осигуряване на качество, какво значи? Осигуряване на качество, това е при системен контрол, аудит на процесите по качество, да се определи дали тези процеси, които се изпълняват, са нужните, дали дават нужните резултати, дали са в съответствие с стандартите за качество. Разбира се, много по-подробно и по-точно, да кажем, вероятно описано в PMBOK, но как са нещата в строителството? В общи линии имаме проектни изисквания, които в това число и за качество. Имаме технически или специфични изисквания, най-вече които са одобрени от инвеститора и се слагат като приложение към договора на строителя. Разбира се, по време на самото строителство последва контрол и одобрение на извършените строително-монтажни работи по така изписаните технически и специфични изисквания или проектни изисквания. Съответно има, тук може би съм забрал, вероятно има и всякакви други изисквания, това число от наредби, от закони и така нататък. Управление на човешките ресурси. Според PMBOK имаме планиране на човешките ресурси, назначаване, развитие и управление на проектен екип. Какво е проектният екип? Проектният екип е всички хора, които извършват работата по проекта. Какъв е проектният екип на инвеститора? Какъв е проектният екип на строителя? Разбира се, екипите са различни, тъй като инвеститора, екипа на строителя извършва наистина работите по проекта, а екипа на инвеститора по-скоро извършва менеджерски функции. Project менеджерски. Развитие и управление. Тази част от засегната в PMBOK според мен е слабо развита, слабо застъпена. Какво значи развитие и управление? Развитие на човешките ресурси. Тук говорим за развитие на личностни качества, тимбилдинг, обучение и така нататък. Управление на самите човешки ресурси. Това е моето мнение, може и да не сте съгласни с него. Управление на комуникациите. Според PMBOK имаме идентифициране на заинтересованите страни, план на комуникациите, разпространяване на информация, управление на очакванията на страните. Какво значи управление на комуникациите? Изобщо план на комуникация. Аз съм написал в строителство слабо застъпена област на знание. Чести проблеми от лоша комуникация. Кой прави план на комуникациите изобщо? Би трябвало в началото на един проект да се изпълни план на комуникациите, да се знае след идентифициране на заинтересовани страни как ще се комуникира, те един с друг, под каква форма ще им се подлага информацията, кога, в какъв вид и колко често, на кой каква информация е нужно да му се даде и кога е нужно да му се даде. Изобщо тези неща се структурират в таблици, подредено, те са описани в PMBOK, какви методи се използват. Пак казвам,
тъй като за мен комуникациите, по принцип комуникациите са 90% от работата на ръководителя на проекта, много често проблемите са точно от лоша комуникация, от липса на комуникация или от неправилна комуникация. Управление на рисковете. Според стандарта, планиране на управлението, идентифициране на рисковете, анализ на рисковете и планиране на реакции, регистър на рисковете, постоянно наблюдение. Също, слабо застъпена област на знания, слабо застъпени дейности в реалния живот в строителството. Може би с изключение на големите проекти, които в момента по държавни поръчки се изпълняват, където до някаква степен има изисквания за управление на рисковете. Но широко, мащабно в строителството, строителния бранш, не се изработва, не се планират рисковете, не се изработва регистър на рисковете, не се наблюдават периодично, а това е една от най-важните теми, които би трябвало да се засякат на всяка работна среща. И за това, разбира се, имаме чести проблеми от липсата на планиране. Управление на доставките. Според стандарта, планиране на доставки, договаряне и управление. Тук за колегите строители искам да направя едно уточнение. Според стандарта, под доставки се разбират не само доставки на, да кажем, ние в строителството разбираме по доставки и доставка на материали на обекта. Под доставки се разбира доставка на, освен на материали, на продукти, доставка на услуги и доставка на крайни резултати, да кажем на готов подобект. Тази област на знание се грижи за договориране най-вече с външни контрагенти. Т.е. тук се засягат договорите, видове договори. Затова според мен може би управление на договорите ще е по-точно като наименование. Но както и да е, така са го превели. Това е по българското издание на PMBOK. Инвеститора най-често договаря всичко, така че за него тази област на знание е една от най-важните. Строителя има множество доставки, множество решения за производство или покупка. Така че разликата е очевидна между кой как управлява доставките. И наистина зависи от коя страна е ръководителя на проекта, на инвеститора или на строителя. Започваме областите на знания, които са залегнали в допълнението, строителното допълнение към PMBOK. Управление на безопасността, планиране на безопасността, осигуряване на безопасността, контролиране на безопасността. Така е записано в допълнението. Под осигуряване се разбира нещо подобно, както го казах преди малко за качеството. Тук специално за безопасността нещата до много голяма степен се препокриват като видове дейности с управление на рисковете, тъй като тук пак имаме риск с безопасността. Риск от наранявания, безопасни условия на труд и така. Какво се случва в строителството? Разбира се, там се работи според наредбата за безопасни условия на труд, извършват се книги за инструктаж, изпълняване на изискванията, най-вече заради проверки, което е много лошо, че повечето на обекта строители се стряскат най-вече заради проверките и стягат редиците за носене на каски, работно облекло и така нататък, което за съжаление не е мотива безопасността, проверките за спазване на изискванията за безопасни условия на труд. Но това е реалността. Продължаваме с управление на влиянието върху околната среда. Тук спрямо стандарта отново имаме планиране, осигуряване, контролиране. Каква е ситуацията
в реалността. На ранен етап за големи проекти се изготвя доклад за ОВОС. Често това не стига до етапа на... Става просто много преди етапа на самото строителство. Бих казал, че тази област на знание е доста слабо застъпена. Мисълта при записването и на формулирането на тази област на знание е, че в едни общи действия на собственика, инвеститора, проектния екип, изобщо всички заинтересовани лица, трябва да се вземат да се планират мерки и да се следят взетите мерки за опазване и на околната среда, цялото влияние на строителството върху околната среда. Какво се случва по принцип в строителството, по време на самото строителство, една комуникация с отдел екология към общината се води. Аз тук искам да ви дам един пример от моята практика. Преди няколко години имах един проект. На площадката имаше много хубави дървета, кичести. Лично възложителя се беше взел в една нелека борба с отдел екология към общината да премахне абсолютно всички дървета по площадката и тия, които бяха от към пътя. На моя въпрос защо реално иска да махне тези дървета, отговорът беше, че в експлоатационни условия след това нямало кой да мете листата от падналите дървета. Това е мисленето, за съжаление, на много инвеститори и собственици в България и съществено се различава от мисленето на тези, които са писали допълнението към стандарта. Продължаваме натам. Управление на финансите. Според PMBOK планиране на управлението на финансите, контролиране на финансите, администриране на финансите. Тук е едно уточнение, искам да направя каква е разликата между управление на финансите и управление на разходите, тъй като тази област на знание управление на финансите към допълнението, пък в основния PMBOK е включено област на знание управление на разходите. Разликата е там, че управление на разходите следи всекидневните разходи, всекидневните малки разходи и големи, които се случват в самия проект, на самия обект. Всекидневни разходи за всяко нещо, което се налага да се направи, разходи за доставки, за услуги, за резултати и така нататък. Доколкото управление на финансите, това е по-скоро начин на финансиране на самия проект. Паричните потоци, които идват към самия проект, така че той да се финансира и да се случи. Най-вече възложителя преди самото строителство решава начина на финансиране, дали чрез кредит, дали със собствени средства и така нататък. Паричните потоци на строителя най-често се определят при договарянето, ако е на твърда стойност, с финансов план и така нататък. Управление на исковете. Според PMBOK откриване на предпоставки за искове, количествено определяне, предотвратяване на искове, решение на искове. Тук също до голяма степен имаме връзка с управление на рисковете. Рисковете и исковете, така е близко по произношение, но трябва да се търсят още по всяко време и трябва да се идентифицират и да се търсят къде би могло да има искове
и тези искове да бъдат количествено определени. Да кажем, ако се прецени, че може да има иск и да се постигне несъгласие по обема на изкупните работи на един обект, би трябвало много точно да се замерят изкупните работи, така че за всички да е ясно и да се предотврати един такъв последващ иск, или ако той до някаква степен се получи, да има много точно определяне на вида работа, за който има несъгласие. Да, бих казал, че само застъпена област на знание на тази тема. Много от нещата и проблеми се залагат още на фаза договориране. В общи случай, за съжаление, те се знаят, че са проблемни, но въпреки това не се променят. Така се остава с идеята, ако някой подаде някога иск или има някакви претенции, тогава ще се мисли какво ще се прави. Приложение на принципите на PMBOK в строителството. Прилагат ли се в момента? Тук ще се опитам да отговоря просто на няколко въпроса. Прилагат ли се в момента? На база на казаното до тук може да кажем, че частично се прилагат до някаква степен, но не в цялата си обхватност. Разбира се, не е така систематизирано, по-скоро да кажем хаотично. Реално приложим ли е стандарта? След като го прилагат в цял свят и по-скоро в страни като Америка, Западна Европа и така, защо да не се прилага и тук? Какви ползи ще донесе? Разбира се, аз бих казал, ако се прилагат, за да отговоря на този въпрос, ако се прилагат принципите, как би трябвало да протече един строителен обект, той би трябвало да протече гладко, без проблеми от началото до края, да се върши в планирания срок, в планирания бюджет. Всички накрая, всички, които са заинтересовани лица, които са работили по проекта, проектни екип и така, всички са доволни от свършената работа, възнаградени и така нататък. Тоест съвсем гладко преминаване на целия проект от началото до края. И накрая всички са доволни. Каква е цената за прилагането му? Да, може да се каже, че трябват ресурси, за да се прилагат. Тъй като, както и при прилагане на, да кажем, стандартизацията по ISO, има повече бумащина, има повече работа, която трябва да се свърши на хартия. Да кажем, и тук нещата са до някъде подобни. Доста работи, които реално не се правят съгласно принципите, ще трябва да се правят, така че това са повече ресурси, повече хора, които да отговарят за това и реално да извършат тези процеси. Благодаря за вниманието. Ще се радвам това беше целият вебинар. Ще се радвам да посетите моя блог, който е главно на тема управление на проекти, vasilcakov.net. Отдолу съм изписал и профила ми в LinkedIn, бизнес мрежата. И още веднъж благодаря ви.